това, което сме определили в сърцето си да раздаване, може да да го пуснем. И нека Бог, според голямата си милост и благодат, да благослови всеки един от вас тази вечер. Защото това, което ти принасяш пред Господа, е скъпоценно. Нека да принесем това, след което ще се помолим, знаем за благословение. Славяш, Господи, това, което всеки един е посял и всеки един, Господи, отворил сърцето си, Боже мой, да ти благодари, Господи, и да отдаде това, което ти даваш и ти благославяш, Боже мой. Благославяме тази вечер, Господи, даването, като те молим, Господи, всеки един, който има нужда, Боже мой, да му бъде върнато според голямата ти милост и благодат. Понеже ти казваш, Господи, че ако ние, които сме зли, знаем да даваме блага на децата си, колко повече Небесният Отец ще даде на нас. Бог да благослава всеки един. Нека да даваме пълната слава за Господ Исус Христос. Епископ, заповядай. Алилуя, можем да седнем. Господ да ни благослови тази вечер. Амин. Така, радвам се тази вечер на всеки един от вас на това място. Амин. Алилуя. Защото радост е, когато ние всички сме заедно на това място. А когато сме заедно, наистина Господ е този, който прави неща в живота ни. Алелуя. Амин. Има ли някой, който иска да прослави Господа? Има ли такива, които иска да прославят Господа? Защото вярвам, че може би има някой, който Господ е говорил в живота му, Бог го е благословил. Така, Бог е говорил на всеки един от вас. И така, ако не, ще преминем към Божието Слово. Алелуя. Така, има ли още някой? Има ли някой, който иска да прослави Бог? Няма. Окей, добре. В неделя сигурно ще има. Държи, кажи. Първо, аз искам да прославям Господа, защото преди 7 години аз ще я и да умра. Сега да съм била забравена. Но Бог показа милост. И съм жива и здрава. Вече ми каза това, че може би изобщо няма да се оправя. И можеш и да умра. Но аз казах не. Аз знам кого вярвам. И на всичко казах не, което ми казаха лекарите, оповавах се единствено и само на Бога, но слава на Бог, Бог не изневери на вярата ли. Аз знам, че като вярва човек оповава на Бога, Бог е верен. И ето ме сега жива сред вас. Слава на Господа, Бог да те благослови, сестро. Радваме се за това, че наистина Бог прави чудеса, Бог прави за мене. Амин. Амин. Така, ние в неделя. Явно тези, които не са прославили сега Господа, сигурно в неделя ще прославят Господа за славата на Бога, защото явно очакват нещо от Господа. Така, аз сега вече искам да говорим как Святи Дух води един човек. Като говорим за Святи Дух, искам да ви кажа, че аз говоря за третото лице на Бог. Амин. И като говоря за третото лице на Бог, това не значи, че Бог има три лица. Бог е един Бог. Само, че Бог, Той се проявява и Той прави по-дълно нещата. Сега, аз съм давал един пример. Наскоро в Англия имаме ученици и в Англия казах така. Показах едно яйце. И това яйце има три неща. Има жълтък, има бълтък, има и кора. И този жълтък, и този бълтък, и тази кора се казва как? Яйце. Алелуя. Никой не казва, чакай да взимам една кора бълтък. А казва, чакай да взимам една кора яйца. Нали пешо? Дете ман панчарни. Туда шипне, дете ман ожилтуко.
а през това панчарни. Така че, аз се казвам Митко, но Митко има дух, има душа, има тяло. И този дух, и тази душа, и това тяло се казва Митко. Така имаме Бог Отец, Бог Син, Бог Святи Дух, халелуя! И това е всичко, че този е царя на скалата, който е Бог, халелуя! И ние тази вече ще говорим за този Святи Дух. Святи Дух, който е личност. Не е кукла. Не е нещо, което си импровизираш. Знаете ли какво значи личност? Той е човек, като той чувства. Той може да плаче. Когато ти го наскърбяваш, той също скърби. Когато ти се радваш, той също се радва. Затова Святи Дух го приличава като гълъба. Нали? Ето ние имаме тук един гълъб. Халелуя! Нали? И казваме, че... Халелуя! Че... Когато ние имаме Святи Дух в живота си, наистина той е пътоводителът, който Бог ни го е дал. Той каза, аз отивам да ви приготвя място, но ще изпратя един дух, утешител, амин. Но, как един човек е воден от Святи Дух? Е така много обичам, когато в църквата е много топло. Защото когато е топло, тук е два пъти топло. Тук е на това място. Така, и когато един човек е воден от Святи Дух? Днеска много хора си мислят, че те са водени от Святи Дух. Как си мислят, че хората са водени от Святи Дух? Те си мислят, че правят добро, но в същото време не правят добро. Те вредят. И те си мислят, кавасиката на Духа права. Кавасиката на Святи Дух. Сега, аз искам да ви кажа нещо важно, църкво. Явно не искам да ви става банален, обаче искам да ви кажа нещата едно към едно. Вие трябва да бъдете църква, която вече трябва да разпознавате Святи Божи Дух. Защото ние тук не говорим за някакви примери и жената сложи и малкото дете сложи братчето си в печката и удари се с тигана, с лекена. Тие неща ние не ги говорим тук. Ние говорим за личността Святи Дух. Халелуя! Да, ти можеш да даш пример, но примерът трябва да бъде много активен. Примерът трябва да бъде за наситание на кого? Не на мен, на църквата. Като казвам църквата, говоря за всички нас, амин. Така че е важно нещо. И в Римляни 8 глава 1 стих казвам. Сега проче, няма никакво съждение на тия, както са в Христа Исуса, както ходят не по плът, но по дух, халелуя! Как ние трябва да ходиме? По плът или по дух? А каква е дефиницията, разликата? Кое е плът и кое е дух? Плътта е онази, която иска да краде, да лъже, да мами, да гледа очи, очите да гледат където не трябва, да ходят където не трябва. Това е плътта, похвата на плътта. Нещо друго. Плътта иска блудство, прелюбодейство, кражба, вражда, да няма мир, да няма любов, християнска. Това е плътта. Но Божията любов е различна. Но казваме, че когато ние ходим в дух, ние виждаме нещата духовно. Виждаме ги по различен начин. Как? Ами ето аз ви казвам. Да виждаш и да вярваш. Да вярваш и да виждаш. Сега, ако отидете в кухнята да видите какво се направиш, как да взема мама. Всичките тъпети се свали. Добре, питате ме защо ги свалихме. Ако беше някоя друга сега, добре да пастори, може ли да ги свалим, като купиме тъпетите? Защото трябва да сменим, защото сега кухните ще се премести корен. И тук трябва да оформим, да ще оправим офиса, административната сграда, да е добре. Ама ние парите ги даваме за тъпетите, знаете ли? Обаче аз казах, не, тъпетите ще бъдат свалени. Аз вярвам, махаме всичко. Да ходим не по плът, а по дух. Духовният човек вижда духовно преуспяване. Духовният човек вижда на духовните неща. За мен е духовният човек е онзи, който гледа да спаси кого? Брат си. За мен е духовният човек, който
допринасям в църквата за назидание. За мен е духовният човек е този, който не разрушава мир, а въдворява мир. Халелуя! Амин! Още ви го бе, Пепи, и муки бе, Павел. Добре, Господ, благословен, алелуя! Е, добре, ние как да разбираме сега? Святи Дух идва ли върху грешника? Кой е грешен? Всеки ден е грешен. Ние сме грешни. А кога идва Святи Дух? А що е Святи Дух? Искам да питам църква. Що е Святи Дух сега? Що е Святи Дух? Някои хора казват, Святи Дух, когато правила не си мано духо. Со духо и житопене. Правила ме те рана Святи Дух параш. И карабала, седе, ребеде, комбасая. Кава Святи Дух си? Най. Кава най-Святи Дух? Знаете ли кой е Святи Дух? Святи Дух, когато един човек идва на църква, приема Исус за личен спасител. Какво значи приемане за личен спасител? Господи, аз вярвам със сърцето си, изповядвам с устата си, че ти си Господ, че ти умря и възкръсна заради мен и ти прости греховете ми. Приеми ме и запиши ме в книгата на живота. Това е вече, че ти си вече прият. Или ти вече си приял Исус за личен спасител. Амин! И когато ти изповядваш тази молитва, Святи Дух идва върху тебе. Святи Дух, не езиците. Езика е дарба. Непознат език, който ти говориш, това е дарба. Да бъде Господ благословен. Амин! Методи само лекичко притвори прозорците така. Лекичко. Ето е този прозорец тук. Да бъде Бог благословен, църкво! Посвещените на грешника, Святи Дух. Когато Святи Дух посвещава грешника, Святи Дух му казва, сине мой, тук си сбъркал, тук си сгрешил, тук си правил грешка. И Святи Дух започва да го води, амин, вярвате ли? Святи Дух му казва, мини от дясно, мини от ляво, на джакът един час. Важно нещо е да знаеш кой ти говори. Днес ние разбираме, че хората не виждат духовните неща. Днеска аз искам да ви кажа, че ние сме много критикувани. И хората казват, то мен проповеди за любов, ама най-то ме любов. Добре? И аз имам питане тогава. Добре, искам да знам. Онова, което ние проповядваме в тази църква, какво правим? Знаете ли докъде си стигнало църква? Стигнало се до тама, че хората, които наистина навършат Божията воля, хората ги одобряват, знаете ли? Хората казват, във сила чула, не сте си под мануша, гъди ки пари си веся, гъди ки пари ки дебес. А са си имам тази. А гъди ки пари ки дебес. А то мен не чуде само стотинч. А на туя. Аме фенав. Кала мари си, благослови ме е ха. Че не съски? Съски каза сутинка, прехвален 60 човека. Ако нека ти не пее футбале, иди на скейджа. А само ке майте си пинте смешно. Че не съски? Защото няма разпознаване на Дух Святи. Защото искам да ти кажа, че християнина, той получава, той бива кръстен в Духа. Халелуя! И когато иска човек да бъде кръстен в Духа, той говори на езици и се радва в Господа. Амин! Изпълнен. Искам да ви кажа нещо важно. Има разлика да бъдеш изпълнен в Дух и изпълнен в нещо, което да кажем, защото вижте сега. И Сатана може да изпълни човек, но и Бог може да изпълни човек. Как Сатана изпълва човека? Е, сега ще ви кажа как Сатана изпълва човека. Идва си християни на църква. Християнина си идва на църква. И като си идва християнина на църква, християни, говорим, твърд във вярата. И ти го виждаш после на Ютуба. Той е изпълнен. И аз ще кача играм, да. Той е изпълнен. Сатана си го изпълва. Келопески. Водимпески, хорора. Пемпески е посалага. Пясаме ги посалага, пясаме ги посалага. Това е изпълнение на Сатана. И той Сатана си го изпълва, разбирате ли? Е, че не съм пенера, скъпи.
Ту сам порано, ту сам порано надарам. От опростилото ти е права. Как се простил? Джене, как се простил? Бебе, как ка простиле дуткахи, сочки дутка, крате прва цена до дом. Бебе, как ка простиле... Как се каже момчето? Чико. Дико чика за второ до перо мяса. Очукайте, че родите хрво до простилос ги джене сочки. Чико, чико, не разбиро бачи сок едно. А тук разбираш, от не разбира пене пала. Халалуя! Какво е изпълнение и движение в Дух Святи? Да бъдеш движим в Дух Святи. Когато имаме Дух Святи, днеска сутринта дойдохте в църквата и започнах да се моля. И започнах да обикалям в църквата, там офиси, в кухнята, в другата нова кухня там. И започнаха Господи, и започвам. И Господ започва да му открива някои неща. И казва, това е движението ти, Господи, ние ти благодарим. Халелуя. И искам да ти кажа, че ти, когато си в твоя дом, ти трябва да имаш движение от Святи Божий Дух. Амин. И как има движение от Святи Божий Дух? Святи Дух е личност и той ти казва, когато ти си движен от Святи Дух, той ти казва, сине, или дъщеря, моли се, или примерно Святи Дух не мога да ти кажа специално сине. Ако не ти казва сине, това не значи, че Святи Дух не ти говори. Не може някой ти казва, моли се за кой си. Отиди направи това. Отиди или какво си. Отиди, той Святи Дух започва да ти движи. Мини наляво, мини надясно, не мини на улица права, мини на теменушка едно, отиди там, прави това. Святи Дух започва да ти говори, ти казваш, але, ромале, седно кай манушка на маги, кай ти джасо да ги раз. Случило ли се такова нещо? Да бъде са веселно към Мануш, към Мани бе, пасторе. Ама Мануш, жене, кой си? О, Святи Дух. Алелуя. Въпре, но ти кажа, че съм все те тези. Алелуя! Ей, Господи Боже мой. Искам да ти кажа нещо важно, тая вечер църква. В Йоанна 16 глава, 7 стих Божието Слово казва. Обаче аз ви казвам, истина, за вас е по-добре да отида аз, защото ако не отида, утешителят няма да дойде. Какво говори тук Исус? Къде трябваше да отиде Исус? Исус дойде на земята като айде да кажем, като беден човек. Той си смири, той си слезе от царството си и дойде като грешник тук. Взе всичките си грехове върху нас, защото Библията казва, проклет този, който виси на дърво. Той стана проклет заради теб и мен. И той казва, аз ако не отида горе, де факто, ако мен и джав опре, текерах ми мен и дето ма речера, мен ще печала от духо, да почне тя води от мен. Искаш Святи Дух да те ръководи? Знаете ли ни защо страдаме, брати и сестри? Ние страдаме, защото ние не се питаме от Бога. Дали ще купиш мебели, дали ще купиш къща, дали ще купиш кола, дали ще купиш... Абе каквото и да е! Обувки! Няма значение! Искате да ви кажа един пример. Отивам в един магазин и тази си купим... Тази ще купим обувки. Взимам обувките, пробвам ги, харесват ми. И казва Святи Духе и той казва, не, не, няма да ги взимаш. Абе да лош, каже, ефтина е, суските дават. И знаете ли защо не ги взех? Знаете ли защо Святи Дух ми казва? Защото долу под обувката имаше печата 666. Аз след това обърнах. Виж, че така, а обувките са хубави, бе. Ще ги вложи днето. Ама точно долу е леко. 666. Какво е това 666? А? Печатите на Бога. На дявола. И са чалини. Цена е тупър косарна, бе? На приятела. Точно цена е. Банк тя прошка цена, как една на Бога. Прощам, проститка, даже присутствие. Оцелете едно пенат ми.
Dacă de chiar iau, mă ține cealel? Spărcă salute! Ei, tatu, Boșul meu, pe la tine pe Gospodi, colcă e vașă, colcă e vașă de nezeleși. Stama la Boga, Boga promisi mu drugo mjesto, zeti mu drugo mjesto. Vopros je, to si Svjatoj Duh, kojeg nije iskame, to je da ni rukovodi. Ni treba da budem pokorni na Božjete ljubov i na Božjete sila. Iskriš da budeš voden od Svjatoj Duh? Svjatoj Duh ne ti iskati da imaš srednje obrazovanje, više obrazovanje, Святи Дух не иска ти да имаш големите неща. Когато имаме Святи Дух, Святи Дух започва да те учи. Халелуя! Той започва да те ръководи и да бъде Господ благословен. Амин! И когато Той започва да те ръководи Святи Дух, ние тогава сме готови да имаме Неговата воля. Кога не роди Святи Дух? Когато ти коленичиш и казваш, ето ме Святи Душе. Така има движение. Как един Святи Дух те води? Когато имаш какво? Плодовете на Святи Божи Дух. Тара си Свети Валентин. 14-та тара. Свети Валентин. Пеале, да нахваляваме на пралингика тара, прала на шика кинете ми ги полуги. Може би Трифон за Резаните. Та, Трифон за Резаните даже. Ето виждаш и Трифон за Резан и Свети Валентин. Сега, аз искам да осъждам другите Божи служители. Не искам да ги осъждам. Не, не искам. За мене Свети Валентин не съществува. Има един светия. Халелуя. Исус Христос. Какво прави това Свети Валентин, бе? Ви знаете на Свети Валентин колко семейства биват разбити? А да не влизаме подробности откъде идва този празник. Брати и сестри, като искаш да купиш цветя на жена си, па купи бе, брат. Всеки ден мога да купиш на жена си по едно цвете, не кажеш, мила. Па сега започнаха във Фейсбук, скъпата моя принцеса. Добре, ама преди това той не каза на жена си принцеса, бе, брат. Моята любима, ама да преди това той не каза на жена си любима, сега. Подарък са моята любима, подарък са моята принцеса, подарък са моя принц! Бре, принцови принцеси станахме. А тя ли му дарим? Одуховодил мен. Мал си ма като родела, те пенам ги канчу права, пенам сол. Одол пенам ги като не съм от името, дайто е да влез в любов. Но сме да права на мен да влез в любов. Ами правила, които бъде керевски дела, бе. Аха. Искам да ви питам, как един човек може да си направи дела с някого? Често църкво, искам да ви питам. Как? Стоп, цена, чакай малко. Как един човек може да си направи дела? Защото искам да ви кажа, че някои хора си мислят, че ги води и Дух Святи, но по някой път водят, има човешката емоция да води. Човешката емоция. Безеха. Мега тялка, чувствивки, трубути, кралък, лъчпе. Емоция. И ти трябва да не изключаваш човешката емоция от Божия Святи Дух. Знаеш ли? Аз знам, че когато Дух Святи те води, той не стоя стара на вира. Алилуя! Не му кълтвите словесни, не му кълтвите хас. Чека да ни джасти кересе. Ама ако си човешка емоция, само на момент. Вобро, да ти ревесим край. Халелуя! Води ни в служение чрез силата на Святи Дух. Какво служение имаш ти чрез силата на Святи Дух? А дали служението, което го имаш, ти може да имаш служение да отиваш по някой брат или сестра. Може да имаш служение да бъдеш метач, чистач. Може да имаш служение, примерно както се готви в кухнята и ти да помагаш в кухнята. Може да има служение на дарба, видение, откровение, пророчества. Алелуя! Но знаете ли, ако има дарба, видение, откровение? Ами, сега ако хвърнем тук, ако тук отивам един пет, ако хвърнем песен в тази чаша, ще може ли да пием вода тук? Не, защото чашата вече е мръсна. Добре, вие как мислите, че Святи Дух така ли ще обитава в човека, когато е нечист? Аз не вярвам.
Аз вярвам, че Святи Дух търси чистота и святост. Амин! Аз ги виждам, ние ги виждаме толкова хора. И вижте, какво казва Божието Слово. Един човек, то се вижда неговият призив, когато е от Святи Дух. Призив, знаете ли какво е? Че някой те е извикал за това призвание. Не някой те е поставил. Да поставиш някой е едно, но да те призовава някой е друго. Друго, когато казваш, аз чувствам, че искам да направя това в църквата. Искам да го направя всеки път. Но, например, някой ти казва, айде сега ти тук, ти ще бъдеш тук. И вече някой те е сложил да говориш това нещо. Но кои хора са водени от Святия Дух? Вижте, Търко, говорим ви за този, за това трето лице Святия Дух, защото вярвам, че ви трябва да разпознавате истинските християни между фалшивите християни. А, ме не има джаст, потенде църква. Кой ли ни почувствате тук днес? Абе, потенде църква, не има джаст, правила ти джанес. Соски няма има църква. Опасно ли няма, Павел? Ама ме джанес, умънгав така раз. Ме почувствате, но Святия Дух, чистота ли си? Ва! Мангав, тази след теб, така не съм в сърци църква да пенеш. Ту лянма палал Андре църква. Манди да пенеш. Святи Дух не работи така, брати и сестри. А Святи Дух работи, когато човек е готов да бъде в молитви. Аз искам да питам, ако ти виждаш, че някой човек е сбърка, не би ли му помогнал? Да. И ние правиме опит, отиваме и казваме, и помагаме, и отиваме и казваме, прощавайте ни. Е, извинете, ама да миеме нозе, няма да миеме нозе. Ама да правим и баклава, няма да правим баклава, защото не знам да правим баклава. Ме, че ама гам да ги прошка, ама ги спочка, окей, пусти сара ме права. Пепи, ако ти кажа, манда, пусти сара ме права. Пепи, гриш, сара, нема като ти прости ме права. Пепи, ту се да промени права, пусти сара, нали, не е проблем. О, Пепи, Пало тук опеда се, окей, братко, простих тук и дъл мандали, няма проблеми. Забравяме всичко край. Вчера сме били при пастор Ники. И ако ще Господ в неделя, ще ни дойме на гости. Пастор Ники казва така, слушай, пасторе, аз тебе те обичам много. И аз тебе те почитам повече от баща ми, защото ти си ми бил повече от баща. Защото винаги, когато съм правил нещо, ти си бил първи човек, който си бил на линия за мен. Искам да ти кажем, че аз тебе те почитам. Отиди ли да казват на хората, отидоха да казват на пастор Ники, че аз искам да виждам Ники как падне и как, че аз ще направя така, че Ники да падне от служението си като пастор. Искам да питам, аз отивам се с една група 7 човека и пастор Ники ми казва, тежко ми е, много ми е тежко, скръбно ми е, но ще ти го кажа. Брати, сестри, аз си съм питал, това Святи Дух е. Краси ебенгески тактика. Обенг! Ме пенелите си Ники до пак аз? Ни. Само на Бога, че Ники има добра съпруга Иляна. Иляна казва, Ники, твой епископ и никога ни хапи, няма ме ги я. Жене Соси, Соси, Ники си манушка обичина да влям би. Святи Дух те кара ти да бъдеш винаги жертваш готов, да бъдеш в готовност. Много неща има да говорим, обаче виждам, че навлизаме във времето. Искам да ти кажа нещо важно. Ако ти искаш да имаш Святи Дух в живота си, аз бих ти казал следното нещо. Бъди воден в молитва, за да имаш Духа. Ако ти искаш да имаш Духа Святи и да те ръководи, чети Божието Слово, амин. Ако ти искаш да слушаш проповеди, слушай онези, които са благословени в проповядването и се говори истинското служение. Правилната доктрина. Не старото служение, а говориме служение, което е с правилна доктрина. Ние не можем да говорим неща, които Божието Слово не гласи така. Не можем само да говорим за просперитет. Само за пари, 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 пари. Не всичко е пари църкво. Не искам да ти кажа, че ти когато дава сърцето си, за теб не е проблем да благославиш и църквата. Амин.
Но нищо не става по задължение. Всичко става с какво? С любов. Да, когато ти си във Святи Дух, Святи Дух не то стана мина да дойдеш на църква. Знаеш ли защо вярвам аз? Защото когато имаш Дух Святи, когато ти имаш Дух Святи, ти имаш онова обещание, което той е казал. Аз отивам да ви приготвя място. И ще ви спратя кого? Утешителя. Да бъде Бог благословен. Вижте, какво казва Божието Слово. Хора, християни, които са водили от Святи Дух, те трябва да благодарят на Господа. Винаги съм казал, че за мен е голяма чест и удоволствие и радост, когато виждам стари сестри, братя, да дойдат в църквата и да помагат с каквото могат, но не да пречат. Алелуя! Галатяни 5 глава 22-23 стих. Кои са плодовете на Святия Божий Дух? А плодът на Духът е любов. Като говорим за тази любов, брати и сестри, тези няколко дена, знаете ли какво съм станал пред хората? Хората взимат едни камъни и почват да бият. Ти си такъв, хората казват, че ти си такъв, че ти си такъв. Аз бъдам добре. Добре. Добре, що казват хората така. И каза Божието Слово, а плодът на Духът е любов. Аз искам да я питам. Ако аз виждам, че някои хора, че те вредят в Божия дом, Библията каза, че той ни е поставил да бъдем наставници, които да градиме Божия дом, а не да го разрушим. Какво да направим с такива хора? Аз ще търпим още малко, брати си сестри. Бог да благослови тази медия. И тук на медията ще качим всичко. И вие ще видите сили. Мен съм бутлачо, ама съм бутстрого. Не можеш ти на мене да ми казваш, че аз съм един какъв си, а в същото време ти си Бог да пази. Не можеш да казваш, че имаш претенциите тук и искаш да правиш неща в църквата, а в същото време отиваш и говориш зад гърбът ми. Вижте църква, вие сте една част от църквата тук. Ако тук мислиш, че не е мястото ти, много те моля. Никой не те кара на сила да дойдеш тук. Може спокойно да си намериш място. Но ако дойдеш тук в тази църква, в тази църква има принципи. Тук са едно семейство от дунавци. 20 и няколко години. Църквата в Дунавци не съм я спрял. 20 и от 93-та година до 2014-та година. Колко са ми отърли? 27 години. И им казах, ако вие продължавате така, кракът ми няма да стъпне тук. Знаете ли, един човек направи заради 50 човека в Дунавци. Само един. Обаче проблем е, че тия хора се подведоха по този един антихрист. И сега църква няма там, знаете ли? Аз им казах, вие какво? Вие това ли искате? Окей. Аз повече тук няма да стъпвам. Край. Аз отидох сега на погребението на Камеля, на нейния дядо. И аз видях в тяхното сърце просто са тъжит. Тежко ми е, защото няма църква там. И аз казвам, Господи, Господ ми каза, не, остави още малко. Остави. Брати сестри, в Дунавци, петка нямаше обувки. Аз съм взимал на Петко детските, отивам да плащам найема на Дунавци. И Петко ходеше с скъсани обувки в седмо училище. В седмо. В града шесто. Един ден Петко ми каза, баба, поручи ли гора пенен мангери, ей, цигани, ти имаш скъсани обувки. Въщи ли не сме виня? Хнам галавки, баба. Това сега се генерал Петко. Хнам галавки, такси. Ама, ла, пари джапок и не сега да ми си ме кажа в очи. Кая си е любов? Е, па извини, права на пяна.
а до дуѓавци сас буд са бил немануша. Но кала мануша, повели саде по друг човек. Е, срадине мануша, срадине до моменти. А мен ма гасте възстанови с хлебокя, но шугера се дойде пенела ме ги пали. Амин. Джана се дойде към мукел. Любов. Радост. Каските ла дума пиана тралани, е бенгески или дървески? Соските ла дума ме. Е, мануша ка на келес на децет, па пене соцки челес, права? Е, Библия как не дени пеноте челес. Ама ка на джопески ка пошла, да? Тарататата, дайте те го ропрало гугока. Я, знаете. Не, куче кора! Тата маге се хие музика, калинге абява, калинге крещинаве, калинге годе жора. Аби вярваш, че мануш келелове чавали. Е, добра ка на Вов, коте ка бе им хайкел. А ка там не трябва на ши келел. Си се разлика. Каква е дефиницията? Знаете ли каква е дефиницията? Защото тука не си трябва да се правим като фарисеите. Господи, благодаря ти, че не съм като този, който не си дава десятъка, а аз, Господи, давам си десятъка и всека неделя съм на молитва. Не е вярно. Аз не вярвам в такава молитва. И аз не вярвам в такава радост. Аз вярвам в Божията радост. Амин. Още малко изпирам. Мир! Едно от плодовете на Святи Духи е мир. Халелуя! Искам да те питам ти, когато влизаш в някой дом, ти казваш ли Божия мир да остане в този дом? Казваш ли го? Ако не си го казал, трябва вече да го кажеш. Когато ти влизаш в църквата, ти казваш, Господи, нека Твоя мир да бъде в тази църква. Знаете ли какво чуваме? Когато срещат, казват, а мен има джеса на църква, нама и джани до мен. Сърпене. Пенема ги. Ема мен аж у нас. Амен аж у нас. Саво мир ке нещо. Пенема ги со сплотяване ке нещо на църква. Ама тума и джане, во пене ке мен не палал. Ама мяк енак, ва мен мяк енак, ала не палал. Ама ка пене се писко присуски ка, джане соски. Во пенека ме ламе пала, ме ли не ме пала? Ме пенека ми не пала като една дари църква. Тоест, ме пак яв, кога дълма делта вас в мир, в Божия любов. Те ли стара си пора небо кя? Те ли хас съм глав? То обичи са ме! Та ме ме подовете на Святи Дух! А ме тая пенаските, обичайте се, братя! Хайде не го пляските един път, хайде да си един път! Е, после ни клене пенено епископ и чорале пари. Бе па тая венан декава паре, тя венан тя църква буд паре бе тела, бе истина тела, ама най! Най със сега не се отида всичко тази не църква. Смешно му ти! Смешна работа зна! Смешно град ми! Мир! Дълго търпение! Конзол ще е търпи се кем праве ме кем пя. Мема но ще е търпи мен по 10 години. Ами мене се мануш, манге приливил, манге вече. Добре, не... Е, пен... Ка простин, манге на сбъркоса на гъде. Е... Е, пен, пърдите джавта една да чужбина, а вели паше пастор, ка пено пастор, ка ме джавта една да чужбина. Те джанес, ако си ханчик, народен ма кайбе джава да чужбина. Ема, бен, джанаски е пен джава да чужбина. Ема бе, моли са ме. Дела богособи е пена, пази сарна дела. Ама ги дека се пена в Ливенския кът, апа, а влитен дали чужби на влита. Добре, де тука на джаскат не дето се осинува да изстои анде църква. И да пене се, ей, мани си има проблеми, пасторе, ме мангав те поможи ме. Нире се ма 5 лева, 10 лева, нире са мака, нире са мака, мангав, а вен, молит ме, кере, кере. Суски ни пене си. Халелуя! Дълго търпение. Козов ще търпи се към манушен. Бут! Ама вел моментите, амена ще търпи се манушен, да не? Вече е преливил. Пенела Библия 7 по 70, окей? 7 по 70, ама соски. Да бъдеме да имаме благост. Благост. Милосърдие. Да бъдем милосърдни.
Е, Анка готвила анде кухня, как си готвила Анка? Манги? Манги си който готвила анде пьере манги? Не си който готвила, и ту меги си който готвила. Мака да веле събота неделя, ходил богословил, е Войке Реле в името на Бога. Вама мануша гледа те, пеното шо си готвис? Тара бе, тара се омангис. Кой камара от тук е? Гастелеца. А шо не е само. Пенахме ги буци кука тавке там де стенала всичко. Те дихе резили. Ме съм бумачо, ама си ми бу строго. Вече нака муди ромника, кана палица, кой пена маги митко ни трубала с канте пенес. Дженав. Ама трубуте ке резли, че не са си. Ебе, где си е делави трубуте, разкриви се. Жене Соския катан да е малава на успех пеане. Соския се, кое подкрепили е БНГ. Она ми дека робаски е БНГ ски е букя, че че спала лесни. Она ми дека робаски е БНГ, че че спала лесни. Права ми джаве да влески. Саме да влески джаз, е БНГ ски или Исусевски джаз? Саме да влески джаз. Да бъде Господ благословен. Вярност, Магасти Спиров. Козов съм верна Девлески, той е ме. Кой си верна Девлески? Ако ти мали сте води от освято, докато ти те сбуд верна Девлески. Дикен мама, но ще е пенен манге. А ме мага съм участно пастор, как тър си тут, как тър си тут част по парите кереско покоя? Мам? Добре. Така ли ме той? Мандре църкванилен. Те кера му покрив, ме ги левим кърден буки. Хем га било Остояне, Остояне, а дали аз се? Ем лично ще стане капелото ме ги, мене се са кера буки ек чон, ем се ми буки кера ме. Вон пене, крем ме, найма възможност ме те кера му покрив, чавали? И се ним ман ги бут. А ме съм служител, ма нещо ман ги дълг режим, бе джане. Ма си ма духовне чаве, Кайте вон благословим, ма, пепи. Ще да го обясни си ги, къде Бог за духовно бащинство и синовничество. Един духовен си, когато баща му отива и благовества, децата го подкрепват и го поощряват. Ама си има духовни синове, дъщери, кайте всеко чон, благословим, ма, гледаме, надаре, епископе, пасторе, а ме сам туса. Само пред за другите керас. Она да пенал ката ли си маман парите кара му покрива. Ката да дъл. Одо от няма кала пари. Халелуя. Дженес Оскив. Ска ме съм верна Девлески, Дженес. Ме съм верна Девлески. Благодари ме Девлески. Може би си зала, ама съм Девлески верна. Може ли в малкото, ама съм верна. Ме мангави тито вез верна. Ако ме съм тиро пастори, ме мангавте след вис ман. Ако ме съм тиро пастори, ме мангавте след вис овидение, каре църквако. Само с овидение, каре църквако. Да изграждаме лидери, петкратни слушатели, да помагаш на сираче вдовица. Две години кухнята прави, слава на Бога, 140-150 човека, всека седмица идват и се хранят. Халелуя. Кой да от мене паде пасторе? Е църква. Са ви църква, пасторе? А мари църква. Та мари църква права да гъд гиджа, не? Пена ва. Соске? Соске пена, ме пена ме пенге. Кой калело аро, кой калело зикино, кой калело кала. Ай си пена прала, андали чужбина, от време на време. От време на време. Кай благослови. Ники разханчива мен, одълкен. Джересот си, със като ма люта вас верни. Ту верно са на Девлески? Ту ма те се те правале се си рача и вдовица? Ек чо ро мануш? Ек манушка не е сот е хал? Ту ма те се дес? Де? Ама ту ма те се те дес по десятка не църпа? Де? Ама кари ма гесу? Намай не. Ме ма кафта верно Девлески. Амин. Последно, Спиров.
алелуја, да бъдеме кротки. Колко да бъдеме кротки, църко? Па не имам ги козорка вас кротки. Е, как да бъдеме кротки? Как да бъдеме кротки? Стигнало се до Германия, че тук имаме проблеми в църквата. Че не Германия не са? А до Коблец? А до Кьон? Пълма ги са вомбери си, а де калама душа, кай джа не ми извести. Сока печели? Сока печели? Ма гете паравен ма, ма нащи паравен ма. Ма за си отдъл. Ако тук подкрепи с ма, тук без благослови ме, джа не соске. Мене аз съм прелюбодейцо, мене аз съм блудико, дито чорде ма дали църква, ем ника чорав. Ако от мен дикен, кай си има проблеми, джа не кай си има рухер. Монардо пенал в Германия, а шудно е Монардо известен. Абе, епископ е, какво става тука? Що правих ми ще трябва? Че не сокачил! Сам кърди не прави тебе вонка века там де църква. Ами ги сприм не са време де църква ти жали. Ушлен, капинал го ушлен. Ами ги ме прошил да са си църква. Ама не жена велика, а вен? Че не каната рано бен? Кана пенесе бенгески. А в името Исус Сатано, машлън! Хме да леско бей дняво. Ако ти знам, ти е да влеса към сито духо, ни да раз това лес. Нека ти изпрей си, алелуя. Хора водени от Святи Божи Дух. Как да бъдем водени от Святи Дух? Ме пак я в кълдока ви чалеле стане. А он наръча му капитану Бутманген даве. Бутманген го репрала даве. Ти ти че? Алелуя. Манген ста воду подовете на Святи Дух. Истинно църкво тая вече да ти кажа нещо важно. Ние църквото започнахме от нулата тука. И слава на Бога, всичко, което сме постигнали, е благодарение на всички вас тук. Слава на Бога! И вярвам, защото ние ще продължиме много повече на време. Защото вярваме в Божия просперитет и Божието благословение. Така че, ако имаме нужди тази вечер, нека да ги кажем и да се молим. Имаме ли нужди тази вечер? Ако нямаме нужди, ще се молим за нуждите и ще благодарим. Окей, нека да се молим. Татко, ние ти благодариме, Боже мой, в името на Исус Христос. Да бъде благословен името ти, Татко, благославяй всяка нужда, благославяй всеки член в тази църква. Благослови всеки един на това място, според силата и богатството и славата. Дева, ние вярваме в Твоята милост и Твоята благодат. Исус Христос, благослови народа си, Дева. Благослови домочадието си, Татко. Боже, благослови онези, които, Боже мой, въдворяват мир, ден, мир, очи святи. Онези, които Господи дават радост, дай им по-голяма радост. Исус Христос, един, който е воден чрез силата и помазанието на Святи Дух. Боже мой, благослави, чрез силата ти, Отче Святи, чрез Духа ти. Благослави, Господи, онези, които чакат от Тебе, Боже. Святи Души, ти ли им говориш? Говори сърцата им, Отче Святи, защото Ти си цар и Господа. Ти си Господ, който ни обичаш. Ти си Бог, който променяш. Така да молим за онези, Господи, които ги няма тази вечер. Пази живота им, благославяй, Отче Святи. Бъди с тях дело, защото ти си чуден Господ и благодатен Бог. Боже, благослови от най-малкия до най-големия в тази църква. И ние вярваме, Господи, тази църква да преуспява, а за благословение и благодат. А на онези, Боже мой, ние им прощаваме и ние вярваме Татко, защото ти си Бог. Боже, Святи Души, отиди. Говори, Отче Святи, защото ти си цар и Господа. Ти познава всеки един със сърце, Боже мой. Познава всяко сърце, всяко намерение. И когато ти познава сърце и намерение, ти познаваш он си какво иска да направи. И ние казваме, Боже, всяка плетка на Сатана, която се опитва да го... или думи негативни, който говори за тая църква, ние казваме и проклинаме всяка дума и ние изкореняваме всяко нечест и беззаконие. И казваме, в името Исус Христос Сатано, ти нямаш власт, защото тази църква е църква на Господа, която е покрита с кръвта на Исус Христос.
си цар и господар. Благодата на Господа Исуса Христа и общението на Святи Дух и любовта на Бога да бъде върху всички нас. Амин. Нека Бог да ни благости, брати и сестри.